сега, Ти полей, сватбата с мен. Ти полей, ей, ей. Ти полей, сватбата с мен. Ти полей. Дай ми щерка ти сега, ще ти дам една свиня, дай ми щерка ти сега, ще ти дам една свиня, горе, палец нагоре, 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 намерих аз една жена, имам даже и свиня, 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 играчи! Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Благодаря, че гледате това видео. Направихме тази песен благодарение на Нетко Пича, Чичо Лари прави Марта, Чичо Наско от Джелокът, Божо Биец, Ицака Марафак, Чичо Лучи от Скандал. Ако искате да гледате зад кадър на това видео, може да натиснете там. Браво, Ицак. За да гледате предното видео, натиснете там. За да си купите тениска, натиснете и колкото с тениска отгоре. За да се абонирате, натиснете отдолу. И ужасно, заклеям се. Пак е 100 стилист кърца. Остава хора, аз съм Павел Колев. И днес, както във всеки Хей Колев, отговарям на вашите въпроси и предизвикателства. Хей Колев, кое е най-тъпото нещо, което си правил? Охо! Май! В Плевен живее на 4-ти етаж. И реших да се проверя, като се качвам по терасите до 4-ти етаж. Почнах да се катеря и паднах. Вярно е, паднах от първи етаж, но все пак паднах и много пострадах. Също така съм правил това. Това. Убили ме! Доплачат! И това. Ние ще бягаме и ще ни стръв. Хей Колев, направи батъл по брейк с някой. Да те питам тогава. Това можеш ли го? Ми... Кортана, какво говориш, бе? Хей Кортана, how are you? Мене няма да ме питаш как съм, бе. Млъкни! Млъкни! Факен Кортана, мен. Хей Колев, поръчи си такси и му кажи да те заведе на място, на което се намираш. Здравейте.